Мечката и дърваря, приказка. Дин дървар, като минавал край някакъв бодлив гъст храст, чул шум. Надникнал в храста, и що да види, едно малко мече се заплело в тръните, напряга сили, скимти, ръмжи, но не може да се измъкне. Дърварят посегнал, раздвоил тръните, откачил уплашеното мече, помилвал го по главата и го пуснал да си ходи. А мечката била наблизо и видяла всичко, отишла право при дърваря. Като я видял, оня си глътнал езика от страх, но мечката вдигнала нагоре предната си лапа, успокоила го и проговорила с човешки глас: „Не се бой, нищо лошо няма да ти сторя. Аз видях как помогна на мечето ми, разбрахте, че си добър човек, и реших да се побратимя с тебе. Искаш ли?“ „Как да не искам“, отвърнал дърварят, „кой бяга от такава посестрима като тебе?“ Тогава мечката се изправила на задните си крака, разтворила предните си лапи и братски прегърнала дърваря. Според обичая дърварят трябвало да я целуне по муцуната, ала щом си доближил устата, булахнала тежка миризма и той се стъписал. „Какво? Защо се дърпаш?“ Учудено го попитала мечката. „Много налошаво ти миришат устата“. Мечката помълчала малко и викнала: „Удари ме, побрати ме, по врата с острието на секирата си.“ Дърварят се слисал: „Що думаш?“ рекал, да се е чуло и видяло побратим да дига секира срещу посестримата си. „Удряй!“ грозно изръмжала мечката. Дърварят нямало що да прави. Дигнал секирата и ударил мечката. Рукнала кръв от раната. Мечката, без да погледне човека в очите, се обърнала назад и се мушнала в гъсталака. Изчезнала. Минали години. Дърварят много пъти ходил из гората, но никъде не срещнал мечката. Веднъж, като се въртял под дърветата, от някъде изскочила мечката. Познали се двамата, поздравили се и заприказвали. От дума на дума стигнали до удара с секирата. „Най-сетне, побратиме“, рекла мечката, „виж какво е останало от раната, дето ми я нанесе.“ Дърварят поразровил козината на врата и кратко, но не намерил дори берег. „Нищо не е останало“, рекал той. „Видиш ли, побратиме, раната заздравя и я забравих. Но лошата дума, дето ми я каза тогава, няма да я забравя, докато съм жива.“ И като поплатила тъжно глава, тя си тръгнала.